дошли на още едно от изтънчените ревюта на... На кое? Представете си, че сте в Франция. Това се е Айфеловата кула. Също така има невероятна гледка към океана. Не знам, има ли океан в... Париж? Разхождат се из уличките на океана. Добре, това не беше хубаво. Изведнъж ви удря една ризма на... някакво пичо. Виждате едно малко спретното, хубаво пекарничко. Влизате и виждате перфектния. Днес ще разберем кой е най-хубавия круасан. Пред мен голд стандарта, т.е. стандарта най-висок. Е, тъй като саларните в корейския ресторан. Търсим голд стандарта, а именно 22 карата. 22 карата. Това какво означава? Означава, че имаме един круасан, който е направен за народа. Добре, няма да стане. Тестваме по как изглежда, вкус и мирис. Това не беше 22 карата. 22 карата беше е такова парче, дето се наяждаш за 3 месеца напред, взимаш за семейството ти още 20 готови. Защо мириш на плажно масло? Не, 50 по... фактор. По... В принцип е хубаво да се рони. Не се роди. My disappointment is immeasurable. And my day is ruined. Не е същия. Самия шоколад е някакъв бъгав. Не е от най-ефтиния, защото най-ефтиния е вкусен. Ма виж как стои, той не се разтича. Да, той не е... Това... Огледни човек. Дори не ми остава... Де? Дори не ми остава по пръста. Вот. Какво е това? 2 от 10. Близък кварта. Ма дай да се я вземем. Кой е най-важен круасан? Този ми е любим и трябва да прецениш кой искаш. Значи един круасан не е нужен да има пълнеж в него, за да бъде хубав. Ма вземи този с нугата, че добре, е хубав. Кауфланд круасаните. Като ти ще си пробваш с нугата, а сега гледаш как излиза ербега. Важното тук е круасана номер едно. Да уха на круасан, уха е... Наистина. Невероятно. Ето това е. Натрушите. Ето това е. Ето това е. Ето това е. Един истински хубав вкусен круасан. Този круасан е 9-3 най-важен круасан в България. Според мен е 7-9. Тук сме наляво. Отиваме. Да, следващата локация е специално подбрана. Юа! Страшно много в Инстаграм, това да. Ще видим дали са реални на живо. Ще видим всъщност моята оценка ваша. Чакаме на червен. Нека тестваме един от поредните круасани. Именно втория по стандарт след 22 карата, а именно 7 Days. Как изглежда? Ми изглежда на вкиснат картоф. Зелено! Но вътре е наистина мек, което 7 Days не са объркали. И нека тестваме вкуса. Малко проручих. Не сме 8 от 10. Не е ли много сладко? Бебе ще забием в бетоновода. Коня бебе, караме 80 коня автомобил. Ама направо сме. Ма и коричката му е хубава. Не. Това бетоновоз в нас не ще забравим. Значи, точно това е проблема, че не е хрупкав. Прекалено е мек. Един такъв като... Кашкавал. Да. Би трябвало да е тук някъде. Ето го. Искам да кажа само преди да сме влезли нещо. До сега около 10 круасана ни струваха 8 лева. Сега обаче... 9 лева ни струваха, да. 8 и нещо беше. Да. Така че сега не знам... Тоест, буквално от линка в описанието може да се вземе всичките. Даже двойно. Сега ще видим цените на буквално ръчно направени круасани. Ама, те и в Кауфланда са? Не, не са! Вау, занаятчийски круасани! Ама, не са изгледат какво снимки. Ама, човек, представи си се с една багета, в момента си в Париж. Това е един от рекламите им. Да, изглежда добре. Има...
Не знам какво означава това. Пин? Пан от шоколад. Ааа, окей. Има шамфастък. Да. Ами аз сякаш... А бадема с какъв вкус е вътре? Бадема с сладкарски. Страхотно. Неочаквано. Да. В еко-френдли опаковка. Какво си взе, бебе? Вода в опаковка от прясно мляко. Окей. Damn. Мисля, че на външен вид са го докарали като рекламата им. Ма и предишния път беше така. Ма предишния не бяха круасани. Аз не помня какво правихме. Е, за това видео говоря, обаче не помня какво ядахме. Първо водата. Вода. И сега вътре има прясно мляко. Виж като прясно мляко. Вау. Виж. Виждате се? О, майко ми, има вода. Опа. Не е прясно мляко. Всички знаем моята... О-о. Страст към водата. Какво се случва? Вземи си твоя, а ще вземе моя. Добре. Шкотката. О, но. А, ме страх, ме! О, майко мило! Колко е хубаво да си имате. Много е Франция. На здраве. Яко. Искам да оценя на външен вид моя. Вижте, това е разпорен тука. Прави съм операция. Къде? Е, тука. О, да. Ох, че се стреснах. Да! Изкарах сянка! Е, добре дошли на нашето невероятно ревю. Аз много се вълнам. Стреснаха. Да, много се стреснах. Много. Искам да пробвам водата прясно мляко. Аз мислих, че на Джейдън, на Уил Смит сина, защото той направи такова. И затова, ама не мисля, че е... не мисля, че е тя. Нали? По-вкусно от чешмата. Да? Няма значение, 2,50. 2,50 си. Моля, гледайте рекламите. На външен обаче... вид е 10 от 10. Все едно сме във Франция. Заради вас ще го разчупя. Моя е разпорен на 2. О, знаеш какво ще направя? Ма това е пълно със Нутела. Майко мила. По принцип не мислих, че бадем ще ми харесам, но му давам на този 7 от 10. Шоколада е много плътен. Нещо по-хубаво от парижанската вода. Вижте архитектурата, бе, хора. Ние тук сме на френската ривиера. Който може да го позволи да ми се обади. Абсолютно. Последният ми най-важен круасан е... Моя любим. А именно най-ефтиният круасан. Това, ако са го объркали, не знам. Hello, it's me, your best friend. Да, абонираха се вече. Ето, невероятни круасан за 30 стотинки. Така, нека ви демонстрирам. Малък е, но за 30 стотинки какво очаквам. Обаче, excuse me. Мале. Excuse me. Hello. Отваряме и виждаме невероятния ефтин шоколад, който шоколад е толкова ефтин, че е като лепил. Оставате на пръста. О, май. Това е. И то се съпкаме. Emotional damage. Emotional damage! Не, това е просто... Не. Не. Наистина? Отказвам да това повярвам. Това ти е любимия! Отказвам да повярвам. Не може. Сега ще спасим видеото. Ла. И... Така. Ще тестваме абсолютно всички круасани, които купихме от Kaufland. Така, първият шоколад е IQ. О, oh, вау! Wow. Той идва развален вече. Бързо! Него... 6 от 10. Кой е този? Карузо? Не мога да... Бързо, нямаме време! Колко 10? 8! Имаме белино с ягода.
Ууу, изглежда много добър. Бързо! Абсолютно тоталството. Баули. Баули? Май така се казва, не знам. И това прочито. Бързо. Мирише на ефтино. Не кикво. 4. Гаден шоколад. Шоколад и ягода беше върна. Каква марката? Бързо казвай! Калфан! Калфан! Бързо! 2 от 10. Бря море! 1. Ако ви е харесало видеото, харесайте видеото, абонирайте се, ако не сте го направили все още, напишете ми долу в коментар, дали сте съгласни с моето изтънчено ревю, или поне ми направете вашата подредба на кой е най-хубавия круасан. Та! Какво има гарко? Какво? Не, те ще се абонират! Не, наистина не!